след школа към парка там, малко да се сходи, после казваш някакво. Сега ще ви разкажа една история за живота. Сигурен съм, че много от вас ще намерят себе си в някого от героите. Замислете се колко пъти ви се е случило да си мислите, че нещо станало по определен начин, а после да се окаже, че изобщо не е било така. Предполагам не веднъж. Вече да преминем към историята. Този пък колко е нахален, поне да беше попитал. Всеки път, когато Цвети си взимаше бисквити, момчето правеше същото. Погледите им се засичиха постоянно. В един момент в пакета остана само една бисквита. Какво ли ще направи сега? За нейно очудване той взе последната бисквита, разчупи я на две и даде едното парче, другото изява. Нахалник. Ако моите бисквити са били в чантата, значи онези са били негови и той ги разделил с мен. Вече беше прекалено късно да се извини на момчето. Можеше единствено да признае пред себе си, че безсрамен и невъзпитан кадец през цялото време е бил не той, а тя, но не успя да се примири с тази мисъл. Цвети, здравей! Здрасти, много бързам. За къде бързаш? Имам да свърша една много важна работа. Айде, после ще ти звънна. Добре, Цвети, ама да не забравиш. Няма. Айде, чао. Извинявай. Окей. Здрасти, искам да ти извина за преди малко, понеже се оказа, че съм взяла твоите бисквити, през цялото време си мислех, че са мои.
Обаче не се казва. Оказва, че са твои му същите. Бях си ги взела в чантата и явно съм ги продала. Не ми се извинявай, няма нужда да се притесняваш. Даже това, че си споделих бисквитите с тебе, може да покаже, че няма нужда от какво да се притесняваш. Напротив, има от какво да се притеснявам и затова ти се извинявам, защото през цялото време си мисли колко си нахален и невъзпитан. Обаче се оказва, че през цялото време аз съм била такъв човек, не ти. Спри да ми се извиняваш. Няма смисъл от това, защото аз даже смятам, че цялата тази история може да е добър спомен от нашето запознанство. Аз съм и вял между другото. Цвети сама, приятно ми е вече. Приятно ми е. Ти май беше тръгнал на някъде. Ами да, всъщност си да си купя нови бисквити. Искаш ли да дойдеш с мен? Добре, няма проблем, ще се разходя малко. Айде. Така както казах, на много от нас ни се е случило да съдим някого преди да сме помислили и да сме се уверили в виновността му. Нека другия път, преди да помислим нещо лошо за някого, първо да се усъмним в собствените си предположения. И да запомним, че някои неща, като камък хвърлен в океана, изречена дума, подобен момент за действие, приятелство, което е приключило, и обичан човек, който си е тръгнал, никога не можем да върнем. Затова се замислете, мислете добре, преди да действате. Не, приятелство за познанство!